Кой си ти? Назови се. Капата. Lost connection. Трейпър. О, ме. Защо ядеш чипс в 12 часа? Чакай, момче, ти ще изядеш микрофона след малко. Чао, немец. Опитах се да дашвам. И покен ти влеме. Който е... Аз лежит Денка току-що се опита да натисна Ctrl и Q, за да мога да слайд дашна. Ти сега ще скочиш върху някой равин, който е 10 блока и ще се опиташ да дашнеш, за да отидеш на друга. Когато съм близко до умиране ще крещя Гоша лайпвам! Гоша лайпвам! Цветята с Гошо. Просто ясно, всяка котка, която е убита, тя се разпалмва до мен. Защото аз съм боса и така става моя. Вили годи! Видкаш годи! Или гули, бе. Аре, те не искат да влизат навътре. Влез навътре. Аре, влез, че искам си аз спагетите. Защо хънгъра пада толкова бързо? Май, влезе навътре. Не, влезе навътре. Някой защо ще влезе навътре? Господи. Пълно Гошо, в момента слушам Deep Walken музичката в детството. Неграчета. Има неграчета, може да се направи неграче в базата. Ви негрите гонят тебе, бе, нега. Негра го гонят неги. Отварям диванча. Къде е Едо да го лайпна? Трябва ми храна. Версия. Това версия. Това пик. 21. Защо чувам чипса под шумно от Явор? Как става тази работа? Ей, сега. Прасчута. Да. Лайпари? Вайпари? Fuck Прас. Void Walker. Сменям си скина на Duke Еризия. Гони Майзен. Че аз нали игра Deep Walker в момента. Гошо лайпна! Не! Гошо! Гошо лайпна. Гошо как ще лайпнеш, бе, брат? Мале, от какво лайпна? От Пилджер. Коша първия лайпна. Яба! Добре, излязох в овъррода от лерно. Пах ти лудя, бата, ти за секунди го правиш. Не, бе, то нали имаш два живота, той сега използва само първия. Видях табелката. Но чакай сега, че ще ме Няма лайпна. храна, ще лайпна от хънгър. Кокошка! Я, тук ще го лайпна. Кокошко подобни. Лайпнах кокошката. Бридабъл. За малко ще да лайпна. Лошо защо стана прахосмокачка? Why are you a vacuum cleaner? Базонги. Това е Beyond Wild. Сетих се за този мод, като Явор каза, че е жена. Това не е прахосмокачка, това е на Гошо компютъра. Коша гон Просто ще спада. гръмне. Ще няма лайпна от хънгър. Гошо да не строиш изтребител там в тази. Да. Engine test в момента. Ако не работи, ще го лайпна. Ако лайпнеш, Ще тебе ще лайпнеш лайпна. изтребителя. Това направо ще направи на пепел. Гошо, какво си направил с хелф? Зора се изгубил в Майнкрафт. Още се зорига. What the fuck? Бах ти ура така. Това не е Deep Walken. Та, удя бъсна, бе. Не, Гошо беше взел пастет от Разград и после го занесе чак в Румъния и в Румъния направи това нещо от него. Беше ни страх да е. Да, братле, та са лайп. Браво. Да. Намеря. Гошо е Blackstone. Гошо е буквално Blackstone. Тона на Гошо. Аз в момента купая Гошо. Damn. Купаеш Гошо. Да, бе, това е Да. явно. Ти китайца е. Това е явчо. О, да. Deep Walking Resource. Идват лайпари! Танкват ме! Окей. Да, крава. Това е Гошо, той е пичага, няма го лайп. Това е на Гошо и на Денката. Това. Чери босовите са моите, по едната е на Гошо. Точно И така. защо модовите ми не бачкат? Абе стига с обсерватор. Гошо ти са пречисти, бе. Да, прахосмокачката свърши. Буквално. Денката е бърсмука. Прахосмокачка. Денка, явихте Денката. Защо Тенген има такава резолюция на скина? Не, скромна работа. Това не е печката. Трябва да изпечем хакари.
Нищо, Денка. Колко време има до Border Expansion? Бордер е около спаун. Ето се експанда в момента на една микле. Току-що изтеглих Денката. Защо ми върви на 60 FPS? Защото ти е капнато, имаш V-Sync. Който е пуснат. Не ми е капнато. Имаш V-Sync! V-Sync! 400 FPS, добре, те е по-добре. Deep is calling. 683 пинг, обаче нямам никакъв пинг. Ай, мама, Лайпари! няма да ма лайпнат. Мене се опитаха да ме лайп. Не мен се Аз опитаха. лайпнах, че. Джихаджисти. Damn. Приятелите на Рафа. Damn. Някой иска ли да баним Рафа? Някой махна Рафа секцията в Discord. Джихадисти, лайпари! Самоубийство направи! Махни лайпарите, никой не иска лайпари. Аз ще оставя дървото в Едо. Ще се разширя в това дърво. Добре. И разказан експаншън. Кой играе Deep Walken? Защо не му заигра Deep Walken? Какво се зарадвах като видяха тези Денка и после сетих, че не играя модът. Нямаш представа в момента как бия скелет. Deep nigger inside my... Deep inside, deep inside. Надълбоко, Надълбоко в коко. Ще бия с денката. Какво? Защо? Ела, какво? Денка. Какво? Къде? Какво? Защо? Какво? Искам да ма лайпнат. От някъде чувам Deep Walken. Полера. Deep Walken? Не спадем, пуснеш. Чест. Ма, аз не искам с това профил. Печо, влез в сърда, даде ми печка и стрим. Чакай малко, защото никой не ме е информирал, че от сутринта. Казах на Нимзата, събуди. Той каза, че спиш. Как трябва да си взема неща за полшенки? Какво са ти полшенки? За вилиджери? Аз вилиджери първо. Ще си намеря. Ай, намери си тогава, спори. Въпросът е, че излиза скъпо, много скъпо. Еми, самоубийство, да знам. Ванила. Има Денка nearby, не мога да